Днес ще ви представя една апетитка, а не лютивка, защото лютивката е много люта. Напукваме люти чушлета на тиганче. След това започваме с заливката, която е от настъргани домати, които се слагат в тиганче с олио и се варят, докато излезне водата от пюрето и се сгъсти. След това нарязваме една глава чесън и една връзка магданоз. След това се посолва на вкус и започва наливането в бурканчета. Слага се по 2 чушлета и се залива догоре. След това се стерилизира 15 минути. Ето това е апетитка за апетит, а не лютивка, която да е много люта.